Здравейте! Аз съм Цеко и в това видео ще ви представя услугите, които предлагам. Професионално видеозаснемане от различни етни с екип от 2 до 5 камери, фотосесии, заснемане с дрон, студийни записи и изработка на песни, запис на звук, осветление, дим машина, фонове и атрибути за украсяване, аниматори и костюми за детски партита и много други. И нещо много важно. Предлагам различен вид видеозаснемане според финансовите възможности на моите клиенти. Така както има оркестър за 1000 лева, така има и оркестър за 8000 лева. По същия начин аз мога да снимам и за двата вида тържества, съответно с разлика в цената и в качеството. Studio Ceko. No, ¿verdad?